Че поздрав е специјално направен за Мехмет, за Асија, патронката и за Селин. Од Велико Трново, најбаро Андет бар и Лондон. За најдобрите в ТикТок, за Мехмет патрона оригинал и Асија шефката. Вали гермина Мехмет патрона и Асија шефката и Селин. Се върви! От Лондон, о, Мехмет, оригинал е, боса на Лондон. Всяка майка такива не ражда, те са вълци единаци. И си будбари фамилия, капа пара в Тумен. Вали гърмина си е шефката и Селин. Пак им върви в ТикТок, те са хората. Патронката и Мехмет, најголемите, најбаро Анду Лондон. Те са постигнали всичко, те са номер едно в Пейсарево, като тях няма и няма, има! Од Холандија со вакарен душман, ние сме најсилните в Лондон. Одо се легендите на Писарево, о баре думу како баре биле 100. Од Лондон тој човека, 100 човека! Вали гърмина Асија и Селин. До Лондон, обарвалве леле опаре, а каја са вречаве, не фамилија наше пераве на